Започваме днес с нас. Наш гост е доктор Айча Заралиева, която е магистър по медицина и по здравен менеджмент, специалист по физикална и рехабилитационна медицина, сертифициран клиничен хомеопат. И най-важното е човек, който се грижи за здравето, за благосъстоянието на хората и за това те да имат повече качество на живот, нещо, което е важно и за всички нас. Дава ми думата, за да ни потопи в един вълшебен свят, светът на ароматерапията и на етеричните масла. Сигурно това, което ще ни кажеш, е много ценно, много полезно. Така че, нека внимателно да я чуем. Здравейте, доктор Заралиева! Здравейте отново, съвсем официално на всички. Да, много е интересна темата, която ще разгледаме днес с всички, с които успяхме да се видим наживо в събота. Леко открехнахме завесата, но аз и тогава споменах, че всъщност наистина това е само началото на така поне базисната информация, която трябва наистина да я познавате добре всички вие, за да може съвсем спокойно да работите с тази нова гама продукти, които ще се предлагат вече. Сега само да опитаме да видим дали ще ми се получи това с пускането на презентацията. Аз не съм чак толкова добра в Zoom като платформа. Да, и аз това гледах. Обаче, я да видим. Добре, мисля, че ще ми се получат нещата. Само да ми кажете дали да виждате това, което трябва да виждате. Да. Добре, супер. Така, сега малко ще се повтарят някои от нещата, които ще кажа тази вечер, но просто няма как да съхраним целостта на материала, без да ги повторим и тях. Както вече предполагам по-голямата част от вас научихте, ароматерапията всъщност е един лечебен метод, при който се използват натурални етерични масла, като те се въвеждат в човешкия организъм или през дихателните пътища, или през кожата, или през лигавиците. Нещо, което е безкрайно важно, за да бъде наистина ароматерапията лечебна и ефективна, трябва ние да познаваме много добре както ефекта на различните видове масла, така и на различните методи, по които бихме могли да ги прилагаме. Всъщност, разбира се, използването на етеричните масла е нещо, което човечеството наистина от както съществува, използва. Едно време, знаете, особено преди много-много векове, хората са търсили винаги нещо свръхестествено, нещо много специално, когато са се прилагали такива специални методики за лечение и за възстановяване. И така всички от тези членове на племената, които са разбирали от лечебните растения, са били така едва ли не обожествявани или поставени почти на същото ниво, като с божествата. Разбира се, понеже още от древността е ясно, че добиването на етеричните масла е един много сложен, много дълъг, много труден процес. Тези масла са били поднасени като едни изключително ценни дарове и са били символ на богатство и така на много по-висок статус в съответното общество. В наши дни, как стоят нещата, т.е. как през вековете от чисто емпиричното познание, кое растение и кое масло как действа, как стигаме до науката, това се случва в началото на 20 век, когато един френски химик по време на поредни опити в своята лаборатория получава така някаква грешка и всъщност той се така получава едно много тежко изгаряне от някакъв опит, който е правил. В някакъв момент, нали знаете, че големите открития в науката са се случили винаги случайно, той случайно успява да изплакне инфектираната голяма рана, която е имало от това изгаряне, с лавандулово масло.
И съответно това прилагане на лавандуловото масло се оказва изключително полезно, спира да го боли и най-вече лавандуловото масло, понеже както голяма част от вас вече може би се запомнили, пък и сте знаели от преди това, лавандуловото масло всъщност има много добри антибактериални свойства и практически по този начин той успява да прекрати развитието на инфекцията и затова спира да го боли и се възстановява доста по-бързо. Като всеки човек, който се занимава с наука, той решава, че това е така неговия шанс да започне да открива една съвсем нова територия и съответно посвещава целия си живот на изучаването на етеричните масла и всъщност той е първият човек, който въвежда изобщо понятието ароматерапия, т.е. вади употребата на етеричните масла от сферата на свръхестественото и го пренася към по-скоро чисто научната сфера. Разбира се, когато вече се появява пеницилина, когато се откриват лекарствата, т.е. всичките тези лекарства, които ние сега толкова много и толкова активно използваме, хората някак си забравят за по-естествените методики, каквато методика е и ароматерапията. Днес методиката отново придобива популярност, т.е. ние успяхме така да се, т.е. хората, днешните хора, успяваме да се сетим за нея и така да я извадим от шкафа с прибраните неща от миналото, да изтръскаме от пръхта и отново да се възползваме от всички плюсове, които крие тази методика. В основата на ароматерапията, разбира се, стоят етеричните масла. Какво представляват те? Етеричните масла са едни ароматни и високо концентрирани растителни екстракти. Чисто визуално представляват прозрачни, безцветни или съвсем леко отцветени течности, като всяко едно етерично масло има изключително характерни аромат и вкус. Наричаме ги етерични масла, т.е. наричаме ги масла, въпреки че те не са мазни и това много лесно може да се установи, като се капне капка от етерично масло, то не оставя мазно петно върху хартия. Етеричните масла са по-леки от водата и не могат да се разтварят в нея. Това е едно от много важните неща, които трябва да запомните за етеричните масла. Защото етеричните масла трябва да бъдат разтварени винаги в нещо, т.е. не трябва да бъдат използвани без да са разредени. Съответно, за разтворители на етеричните масла няма как да използваме вода или нещо, което е на водна основа, трябва да използваме някакъв емулгатор. Като емулгаторите обикновено са базови масла, но също така, ако нямаме на разположение базово масло, можем да използваме мляко, сметана, мед, сода за хляб, морска сол, някакъв алкохол и други подобни вещества. Нещо друго, което пък е много важно по отношение на съхранението на самото етерично масло, те са субстанции, които изключително бързо се окисляват от светлината и от въздуха. Тоест, това е причината винаги етеричните масла да се съхраняват в малки стъклени шишенца. Обикновено се използват такива, които са по 5 или по 10 мл. Тъй като така или иначе, за каквото и да се използва етеричното масло, то се използва наистина в много малки количества, т.е. поставят се няколко капки винаги. Тези количества до 10 мл са абсолютно достатъчни. Наистина маслата, когато имат пряк досег с въздуха, много бързо гранясват. Как се получават етеричните масла, как се извличат от маслодайните растения? Има няколко различни начина. Може да се използва парна дестилация, студена екстракция или амфлораж на различни части на самото растение. Например, от цветовете се извличат етеричните масла на роза и на жасмин. Може да бъдат използвани семената, могат да бъдат използвани корите на растението, корените, смолата на някои етерично маслени растения. Просто наистина много зависи какво е самото растение и в коя част от него се съдържа така най-голямо количество етерично масло. Етеричните масла имат наистина много сложен химичен състав. Обикновено във всяко едно етерично масло има различен брой органични съединения, като
Този брой може да варира между 120 до 500. Тези органични съединения основно са различни терпени, алкохоли, алдехиди, кетони и други такива подобни. Самия факт, че са толкова много, от една страна определя факта, че няма как да се създаде химически аналог на етеричното масло. Това е и причината етеричните масла да остават толкова скъпи продукти, толкова скъпи суровини, защото по химичен път можем да създадем единствено аромата, който като подушим аромата, нали, да се сетим, че най-вероятно това ни мирише на роза или на мента или на лимон. Но така или иначе, химически създадените аромати в никакъв случай нямат ефекта на самите етерични масла. Също така, тези множество органични съединения, които влизат в състава на етеричните масла, определят и техните множество свойства. И от друга страна пък ни обясняват защо много често, когато разглеждаме така в детайли ефектите на отделните масла, много тези ефекти се припокриват. Просто голяма част от техните, от състава им се припокрива също. Така или иначе, абсолютно всички етерични масла, макар и в различна степен, но винаги имат противовъзпалително и антисептично действие. Всички подобряват работата на нервната система като цяло. Всички повлияват много благотворно на психическото здраве, на емоциите ни и всички те могат да бъдат използвани за възстановяването и съхраняването на красотата и особено на вида на, на нашата кожа, на нашата коса. Голяма част от етеричните масла имат обезболяващ ефект. Голяма част от тях могат да помагат при различни кожни дефекти, особено при такива рани и белези, които са след някакви травматични състояния, след някакви изгаряния, както ви разказах и за този френски химик, за Гатхосе. Голяма част от етеричните масла имат много добър ефект върху състоянието и функционирането на дихателната и на сърдечно-съдовата система. Нещо, което аз така напоследък си давам сметка, че е изключително важно, защото все повече и повече хора ми казват, че имат проблеми в тази сфера. Наистина голяма част от етеричните масла имат свойствата на афродизиации и според мен това е едно от нещата, което така трябва много активно да се говори за него и така да се прокламира общо взето. Голяма част от етеричните масла също така имат такъв пречистващ ефект и могат да се използват, когато човек така подозира някакво натрупване на токсини в своето тяло или когато той работи в среда, в която така или иначе има твърде често така досег до различни токсични вещества. В контекста на предстоящия сезон етеричните масла наистина имат много добър ефект върху имунната система, като всъщност те модулират нейната работа и така по един съвсем естествен начин ни осигуряват по-добра защита от различни вируси, бактерии. И нещо, което е също доста важно, оптимизират работата на ендокринната система и могат да нормализират хормоналния фон. Всеки път, когато се говори за етерични масла, когато се говори за хранителни добавки, винаги нещото, което така от първостепенно значение е качеството на съответната субстанция. Тоест, вие самите много добре знаете колко е важно, когато се опитваме да възстановяваме своето здраве, когато искаме да се поддържаме здрави, да подобрим качеството си на живот и използваме различни такива молекули, те да бъдат наистина качествени, т.е. те да бъдат проверени и това, което е написано на опаковката, това да бъде и вътре в нея. По отношение на етеричните масла няма изключение, точно така е и тук от първостепенно значение за постигане на реален терапевтичен ефект и съответно да сме на 100% спокойни за безопасността от прилагането на съответното етерично масло. Най-важните са ни произхода и качеството на тези етерични масла. Най-лесният начин да разберем дали едно етерично масло е истинско или не е толкова качествено е това, че единствено истинските етерични масла имат незабавно въздействие върху физиологичните функции, върху настроението и самочувствието. Тоест,
в момента, в който се накапат капчиците етерично масло в арома лампата или в арома дифузера, ако имаме така в рамките на следващите няколко минути, ако се почувстваме по-добре, значи етеричното масло е окей. Тук ви давам нарочно една класификация за етеричните масла, защото със сигурност ще се сблъскате с въпроси от типа на ама защо вашите етерични масла са толкова скъпи? И тази класификация тук ще ни помогне да отговорим на този въпрос. В тази класификация всъщност разделя етеричните масла на 4 групи, 4 класа. Като първия клас е така наречения терапевтичен или медицински клас етерични масла. Това са на 100% чисти и масла, при които имаме абсолютно не са използвани по време на целия им производствен процес никакви органични разтворители или допълнителни синтетични добавки. Изходните суровини, т.е. маслодайните растения, които са използвани, са с доказан произход. И целият процес от набирането на самите маслодайни растения до етикетирането на флакончетата е поставен на строг качествен контрол и съответно се преминава на всяка стъпка, се преминава през прецизни лабораторни анализи, за да може да се гарантира в крайна сметка, че това, което достига до крайния потребител, е наистина едно истински качествено етерично масло. При органичните или биоетеричните масла процесът е абсолютно същия, както при терапевтичните, само че растенията, които се използват като изходна суровина, са отговарящи на 100% на стандартите за биоземеделие. Т.е. производителят е длъжен да докаже документално, че има такъв сертификат за биоземеделие. Третата група е така наречения ароматерапевтичен клас етерични масла. Това са смеси от естествени етерични масла с синтетични компоненти. Т.е. нали разбирате, тук вече нещата отиват в една съвсем така, малко по-встрани влизаме от истината за етеричните масла. И най-накрая стигаме до четвъртия клас етерични масла. Това са търговския клас етерични масла, които са резултат от вторична дестилация. Там се използват нискокачествени масла, към които се добавят или се премахват някакви вещества с цел да се коригира аромата. Тоест аромата, който когато се отвори флакончето, аромата ще бъде наистина така добър. Да кажем, че ще може да ни излъже само като душим аромата. Бихме казали, да, това е най-добро етерично масло. Но факт е, че обикновено това са такива етерични масла, които наистина са много по-нискокачествени. Това е обяснението, защо в търговската мрежа човек може да си намери етерично масло за, да речем, на 5-6 лева шишенцето. Факт е обаче, че с употребата на такова етерично масло изобщо няма как да гарантираме някакъв позитивен ефект върху здравето. Как действа ароматерапията? Това е също един много важен въпрос. Нашето обоняние е една изключително важна част от нашите сетива. То ни предава много, много важна информация за околната среда. Така, може би допреди пандемията и преди цялото това говорене за липсата на обоняние, някакси повечето хора тотално, как да кажа, бяха приели, че и да усещаш миризма, и да не усещаш миризма, не е чак толкова важно. Истината обаче е, че това е безкрайно важно сетиво. Тоест, миризмите, които ние усещаме, биха могли да ни предпазят от някаква опасност, но също така биха могли да ни доставят удоволствие. Всеки път, когато ние вдишваме някакви ароматни молекули, се активират определени центрове в мозъка, определени области. Като всъщност зоните в таламуса и в неокортекса са тези, които отговарят да разпознаем конкретната миризма, а пък магията, истинската магия, се случва в лимбичната система. Там всъщност се получава свързването на конкретна емоция с конкретен аромат. Аз и в събота си позволих да дам този пример, че, например, аз когато подуша аромат на портокали и на мандарини, винаги се сещам за Коледа. Предполагам, че голяма част от вас е така. Много често знаете как някога просто се разминавате с един човек. Той мирише, той използва парфюм на друг човек, който нали, вие познавате и който ви е важен.
Когато усетите аромата, обаче се сещате за вашия познат. И може въобще да не забележите даже дамата или господина, които са минали покрай вас. Това е съвсем нормално, просто нашия мозък така е създаден, така функционира. Истината е, че ароматите имат изключително силно въздействие върху емоциите. И съответно, затова е много важно да се възползваме от този факт и просто да подбираме правилно ароматите, с които да бъдем обкръжени, разбира се, когато това е възможно да се случи, за да можем съответно и да контролираме начина, по който се чувстваме. Просто знаете, има моменти, в които имаме нужда да се почувстваме малко по-енергични, малко по-защитени, малко по-сигурни и с ароматерапията можем да си осигурим тези усещания. Сега, да стигаме до лично за мен най-важните така слайдове в тази презентация, нещо, което наистина се надявам да ми обърнете внимание и да го запомните, защото върху кожата и лигавиците, ако не са разредени. Също така е много важно етеричните масла да се прилагат винаги в препоръчената доза. Нещо, за което в събота не споменахме, но всъщност е редно да го обсъдим, е, че алергични реакции спрямо етеричните масла много рядко се случват, но в наши дни, в които даже сега всичките хора, които сме в момента на линия, ако започнем да си говорим кой към какво е алергичен, най-вероятно ще се окаже, че гледам, че сме 140 човека, най-вероятно ще се окаже, че може би само около 10-15 нямат нито една алергия. Всички останали ще имат някаква алергия, нещо, някаква непоносимост към храна, към лекарства, към миризми, към нещо. Така че за това е много важно да обясним на хората как да си направят един много бърз, много елементарен тест за алергия към съответното масло. Тоест, преди да се започне потребата на някакво етерично масло, е хубаво да се направи един такъв тест. Как се правят тези тестове? Даваме ви два много лесни начина. Единият е като една капка от съответното масло се разреди в една-две капки зехтин. Може някакво друго базово масло, но някакси зехтина, понеже вече го има във всеки дом, може би е най-достъпният вариант. Тази смес, която се получава от капката етерично масло с двете капки зехтин, се нанася на тази нежната кожа, която е от вътрешната страна на сгъвката на лакътя. И съответно идеята е да се проследи дали в следващите 3-4 часа ще се появи отток, зачервяване или някакъв сърбеж на това място, където е намазаното с олиото, което се е получило. При някои от етеричните масла може да се появи такова едно съвсем леко парене или кожата да стане малко по-розова, но това всъщност не е белег на алергията. Говориме за поява наистина на сериозен отток, на някакво по-сериозно зачервяване и силен сърбеж. Другия вариант за да се направи такъв тест по отношение на алергичност към конкретно етерично масло е като една капка от избраното масло се капва на носна кърпичка и съответно многократно през деня се вдишва дълбоко от този аромат. Ако се появи така едно кихане, хрема, някакво сълзене, дразнене от очите, това означава, че това етерично масло, този аромат не са подходящи за съответния човек. Така че наистина два много лесни варианта, много достъпни. Всеки човек би могъл да го направи това нещо, когато му обяснем как. Така че просто е хубаво да се съобрази, особено при хора, които знаете или които ви казват, аз имам и много алергия, между другото. Така, какво ще ме посъветваш? Винаги ги карайте да си направят такъв бърз тест за поносимост към конкретните етерични масла. Така, сега, нещо, което е много важно. Дамите, които са бременни, особено в първите 3 месеца, и хора, които страдат от епилепсия, изобщо не трябва да приемат етерични масла, не трябва да ги прилагат под никакъв вариант, тъй като така винаги сме с едно притеснение. По време на бременност, знаете, женският организъм е много по-различен,
чисто от физиологична гледна точка, така че наистина е много важно на бременни на хора с епилепсия да не се препоръчва ароматерапията като цяло като методика. Така има няколко състояния, при които е много важно да се направи предварително консулт с специалист, който да бъде ароматерапевт квалифициран. Особено когато говорим за най-напред много възрастни пациенти, пациенти, които са с тежка алергична бронхиална астма, пациенти, които са с множество и по-сериозни сърдечно-съдови заболявания, пациенти, които са с тежка бъбречна недостатъчност. Ароматерапията може да бъде прилагана и вътрешно, т.е. могат и да се пият етеричните масла, но такъв тип приложение може да се допусне единствено и само ако е назначено от лекар, който да е специализиран ароматерапевт, и съответно като се спазва там дозовия режим и въобще начина, по който колегата е предписал да бъдат приемани. Аз не съм сертифицирана ароматерапевт, така че това е нещо, което е извън моята компетенция и не мога да изобщо да давам съвети за това. Но мога да ви напомня, разбира се, че ако искате да ги приемате вътрешно, задължително трябва преди това да сте се консултирали с лекар ароматерапевт. Някои от етеричните масла, т.е. тези, които се получават от цитрусовите плодове, това са маслата от лимон, от портокал, от грейпфрут, от мандарина и от бергамот, са фототоксични. Какво ще рече това? Това ще рече, че те всъщност не бива да се нанасят на открити части на тялото непосредствено преди излагане на слънце. Знаете, че много често в кремовете за лице, особено тези, които са против бръчки, които са за стягане на кожата, например, слагат вътре портокал, кора от портокал или етерично масло от портокал. И понякога дамите казват, аз се мажа с този крем, наистина ми изпъва бръчките, обаче почнаха да ми се появяват едни кафяви тук точици по лицето, едни пигментации, какво се случва. Случва се това, че никой не е обяснил на тази жена, производителя не е написал на опаковката, че когато вътре в състава на крема има масло от портокал, то трябва да се намаже и след минимум 4 часа да се излезе навън и да има облъчване с слънчева светлина на кожа, която е да се нанесено такова етерично масло по нея. По отношение на прилагането на етеричните масла при малките деца, при бебетата до 12 месечна възраст може да се използва единствено и само за масаж или за вана, т.е. дори не трябва да бъде и под формата на арома лампа или някаква такава, или арома дифузър не трябва да се използва в дома, където има такова малко бебе. И съответно, като казваме, че може да се прави все пак масаж или вана, пак имаме ограничения само с етерични масла от лавандула, чайно дърво с манука и канука и римска лайка. Това са маслата, които се допускат в най-ранната възраст до 12-я месец. При децата, които са вече от 1 до 5 години, може да се използват все пак по 2 капки от етеричните масла за масаж или за вана. И в арома дифузър може да се ползва и етерично масло от портокал, сребърна ела, ефкалипт, нероли и фехнал. Т.е. пак сме ограничени, но тук вече би могло да се използва. И при децата, които са на възраст 6 и повече години, се допуска употребата на почти всички етерични масла, като дозата обаче трябва да бъде наистина наполовина спрямо тази, по която е препоръчена за възрастни. Както си говорихме преди това с вас, етеричните масла много бързо гранясват, поради което трябва да бъдат съхранявани единствено и само в оригиналните им флакони. Съответно трябва да са с добре завити капачки и задължително трябва да се съхраняват на тъмно. Най-добре е да се съхраняват в някакъв шкаф, който обаче да не бъде в банята и да не бъдат и в хладилника също така. И задължително етеричните масла трябва да са далеч от място, където малки деца особено биха могли да стигнат до тях, тъй като знаете, този приятен аромат би могъл да накара малкото дете просто да отвори флакончето и да го изпие, което съответно може да застраши неговия живот. Цитрусовите масла могат да се съхраняват и в хладилник. Така има, там имаме позволение да ги съхраняваме на студено.
Нещо, което със сигурност имате така клиенти, които да задават такъв въпрос. Да, ароматерапията е напълно съвместима с всички останали конвенционални и неконвенционални методи на лечение, включително и с хомеопатично лечение. Със сигурност имате много хора, с които работите, които са с някакви хронични заболявания, взимат някакви лекарства, хора, които се лекуват с билки, хора, които се лекуват с хомеопатия, те ще попитат, добре, ама сега това мога ли да го правя, въпреки че, нали, приемам такива и такива медикаменти или съответно чайове и така нататък. Да, могат, няма проблем, могат да се комбинират методиките. И пак напомням тук с последното изречение в този слайд, че в неразредено състояние етеричните масла и особено и в големи дози не трябва да се използват, тъй като имаме сериозен риск от алергизиране. Така, и сега да си поговорим малко как можем да ги използваме етеричните масла, какви са различните методики. Може би най-разпространеният начин за прилагане на ароматите, това е с арома лампа или арома дифузър. Така или иначе при двата метода се получава едно насищане на въздуха в помещението с съответния аромат, който ние сме избрали. Просто при арома лампата това нещо се случва след като се нагрее етеричното масло, докато при арома дифузъра на методиката там е по-различна, практически чрез ултразвук се получава разпрашаването на аромата. Няколко важни момента, когато ще правим, по този начин ще прилагаме етеричните масла. Най-напред помещението, в което ще се прави това, трябва да бъде добре проветрено предварително, а когато ще правим самата дифузия, затваряме плътно вратите и прозорците. На всеки 5 квадратни метра пост можем да поставим по една-две капки етерично масло, като обикновено около 30-40 минути трябва да продължи най-много самата дифузия, като евентуално ако решим, можем да я повторим най-много до 3 пъти на ден тази процедура. Когато се прави тази дифузия на етерично масло с арома лампа или с арома дифузър, няма значение, винаги трябва да се съобразим с наличието на някакви домашни любимци в къщи. Имайте предвид, че котките, кучетата, папагалчетата, канарчетата, може би само аквариумните рибки не са така чувствителни, но всички останали са изключително чувствителни към ароматите. Моят домашен котарак, например, в момента, в който си пръсна парфюм, просто той бяга от мен и в следващите, може би, около 45-50 минути не се доближава. И хубавото в цялата тази история, че аз обикновено си слагам парфюм преди да изляза от къщи. И това го правя нарочно, защото знам, че на него не му е комфортно. Наистина се съобразявайте с наличието на домашни любимци. Ако има възможност, може просто да се правят самите дифузии по едното помещение, а нали, животното да се изолира в другата стая или в някакво друго място, защото понякога можете така да докарате някаква алергична реакция в вашия домашен любимец. Тук вече може би с ветеринарите трябва да се обсъди какво би се случило тогава. Следващия метод за прилагане на етеричните масла е чрез масаж. Както всички много добре знаем, няма нищо по-хубаво от това да отидеш да ти направиш един хубав масаж, особено след като си имал дълга седмица или по-тежък ден. Идеята за прилагането на етеричните масла в качеството им на средство, което да се използва по време на масажа, е, че тогава всъщност маслото прониква през кожата. Освен това, по време на самата процедура и вдишваме аромата, т.е. имаме наистина двойно въздействие на аромата върху психоемоционалната сфера. Как се правят масажите? Като масажно масло обикновено се използва някакво базово масло, 10 мл от него, и в тези 10 мл базово масло се добавят 5-6 капки етерично масло. Когато се провеждат арома масажите с цел да се възползваме повече от чисто ароматерапевтичния ефект, е хубаво те да се правят през 2-3 дни, т.е. обикновено два масажа в седмицата,
И този курс, този лечебен курс да продължи в рамките на 10-12 процедури. И от там нататък вече, ако искаме да го правим просто с чисто профилактична цел, може да бъде и веднъж в седмицата. Един от най-старите начини и нещо, което може би почти всички ние правим, когато така се случи да се разболеем, това са инхалациите, като методика за прилагане на етеричните масла. Така, два вида инхалации можем да разграничим, студена и гореща инхалация. При студената инхалация може да се вдишва директно аромата от флакона или след като се нанесе на салфетка. Честно казано, по-добрия вариант е да се сложат просто две капки от етеричното масло на една хомучна кърпа и да се диша в нея. Като правилото тук, т.е. може би най-важното нещо по време на инхалациите е как дишаме. Дишането е дълбоко, бавно, равномерно, с затворени очи в рамките на 3 до 5 минути, т.е. наистина е краткотрайна като процедура, и се прави 1-2 пъти на ден в рамките на обикновено една седмица, максимум 10 дни. По същия начин и горещата инхалация се прави пак така 1-2 пъти дневно за 7-10 дни, но тук имаме малко по-различен начин, по който да достигне етеричното масло в дихателните пътища. Накапват се 3-4 капки от маслото, което сме си избрали, в една купа с гореща вода. Идеята е, че всъщност при досега си с топлата вода, маслото ще, т.е. ароматните молекули просто ще се разтворят и по този начин ще имаме много по-добро въздействие на маслото. Главата и купата се покриват с една голяма кърпа, т.е. за да имаме максимално плътен контакт с тази ароматна течност, която се получава. Пак се диша дълбоко, бавно, с затворени очи в рамките на 3 до 5 минути. Освен масажа, другия начин така, за цялостно въздействие на етеричното масло е аромаваната. И аромаваната се осигурява наистина, може би, най-силното въздействие на етеричните масла върху човешкото тяло, тъй като маслото е в контакт с цялата кожна повърхност. Като добавим и топлата вода, всъщност получаваме един наистина много по-бърз ефект върху организма. Имайте предвид, че когато се потопи в аромавана, така етеричното масло въздейства върху човека и през белите му дробове, и върху бъбреците, и върху централната и периферна нервна система. Как се прави аромаваната? Това също е доста важно да го уточним. Ваната се пълни първо с водата с необходимата температура и чак след това се добавят етеричните масла, като обикновено те трябва да бъдат разтворени в емулгатор, като се използват 6 до 8 капки. И като емулгатор можем да използваме, честно казано, може би морската сол е най-подходяща. Разбира се, може да бъде използвана и да речем сметана, някакво мляко, нещо такова, но сякаш морската сол е най-така, най-елегантният вариант. Аромаваната, както и аромамасажа, не бива да се правят всеки ден. Могат да се правят 2-3 пъти седмично до прекратяване на съответните симптоми, заради които сме решили да си правим аромавана. И след това вече поведнъж в седмицата с цел профилактика. Нещо, което е много важно, аромаваната трябва да се прави в рамките на 10-15 минути. Тоест не за повече от 15 минути. Разбира се, като един вариант на аромаваната са ваните на стъпалата, но малко морска сол се накапват пак 6 до 8 капки етерично масло. Залива се това нещо с топла вода и се поставят така на стъпалата за 10-15 минути в този разтвор. Един от, може би, най-старите, още от древността използвани методики за прилагане на етеричните масла, това са компресите. Тъй като, както вече доста пъти казах, биологично активните вещества, които са в етеричните масла, проникват през кожата много добре и съответно попадайки в кръвоносните и лимфните съдове, оказват спазмолитично, противовъзпалително и обезболяващо действие. Как се правят компресите с етерични масла? В една стъклена или в порцеланова купичка се смесват една чайна лъжичка сода за хляб,
5-6 капки от съответното етерично масло, което сме преценили, че ще бъде най-подходящо, и се добавят около 200-300 мл вода. С този разтвор се намокра една помощна кърпа, която може да се притисне върху засегнатото място. Тоест, както виждате, една съвсем проста и много лесно приложима в домашни условия методика. Тъй като етеричните масла са много подходящи за подобряване на състоянието на венците, на зъбите, за профилактика на зъбния кариес, разбира се, етеричните масла могат да бъдат влагани в гаргари и във води за уста. В интерес на истината, една от най-популярните води за уста, листерина, тя реално така е измислена, листер, бащата на листерина, е комбинирал различни етерични масла, за да създаде тази толкова популярна и до днес вода за уста. Нещото, което всички ние в някакъв момент от живота си сме използвали и продължаваме, може би, да използваме, това е етеричното масло да бъде използвано като част от състава на някакъв козметичен продукт. Тоест в някакъв крем за лице или за тяло, в различните шампуани. Практически вече особено всичките марки, които държат на качеството на своите продукти, те са направени на базата на някакво етерично масло. Разбира се, има различни водни спрейове за освежаване, в които има етерични масла. Могат да се правят вагинални апликации на етерични масла, т.е. на разтвори с етерични масла. И този метод, за който аз казах, че няма да си говорим, тъй като не съм специалист на това, това е вътрешния прием на етеричните масла. И пак ви напомням, че това нещо трябва да се случва само след консулт от лекар-ароматерапевт. Така, от тук нататък следва да си поговорим малко по-подробно за етеричните масла, които се предлагат от фирмата LR. Да ви напомня още няколко неща, малко повече информация този път ще споделя с вас, отколкото в събота си разказахме. Евкалипта е така едно от интересните растения, които така още австралийските аборигени са ги използвали. Защо са ги използвали? Какво правят аборигените? Разбира се, аборигените основно се бият и съответно биват наранявани. И установили са тези хора чисто емпирично, че когато поставят на своите рани листа от евкалипт, тези рани заздравят много по-бързо и най-вече не се инфектират. Така че, да, евкалипта можем да го свържем веднага с това, че има такъв много добър ефект върху различни рани. Евкалипта също така е ефективен при респираторни проблеми, при всякакви инфекции на гърлото, при синовити, при астма, при една такава инфекциозна кашлица. Веднага можете тук да се сетите, че във всичките видове дъвки, които са по-летиви, които когато ги издъвчеш и веднага ти се отпушва носа, всъщност в тях има евкалипт. Това е така нещото, за което аз лично се сещам, когато ми кажат евкалипт на първо място. Евкалипта съответно много добре стимулира и укрепва работата на имунната система. Има много добро антивирусно и антибактериално действие. Нещо така, което е малко по-различно за евкалипта, може би за нещо, което някакси така не бихме се сетили на първо четене. Той има и противовъзпалително и болкоспокояващо действие и така за тази причина се използва при различни болки, особено при хронични заболявания, като ревматизъм, артрит. Може да бъде полезен при цистит, при простатит, при някои гинекологични инфекции, при кандидоза. Евкалипта е безкрайно ефикасен като репелент. Това вече малко, може би тази информация трябваше да знаете малко при няколко месеца, точно в началото на есенно-зимния сезон няма да ни бъде много полезна. Така от чисто емоционална гледна точка, евкалипта е изключително полезен в възстановяването след преживян сериозен стрес, след някакво сериозно боледуване. Това е маслото, което подобрява интелектуалните способности, така подобрява концентрацията, премахва усещането за умора. И нещо, което така е хубаво, може би хората, които често пътуват, особено на големи разстояния, да знаете, че
Евкалипта помага за адаптация при смяна на часови пояси. А бергамотът е едно много интересно растение. То е такъв своеобразен хибрид между лимон и кисел портокал и произхожда от Югоизточна Азия. И разбира се, понеже е хибрид между нещо и нещо, това означава, че и действието му ще бъде така малко по-екзотично, малко по-хибридно. Той едновременно може да тонизира и да успокоява и съответно това е причината бергамота да се препоръчва при тревожност и при нервност. Знаете как всъщност има едни моменти, в които от една страна си безкрайно притеснен, от друга страна нямаш достатъчно тонус, така не ти се става от леглото. Това е с ситуации, при които маслото от бергамот би било изключително полезно. Също така бергамота има доста добро действие върху кожата и е много ефикасен при различни кожни раздразнения, при рани, при такива по-груби белези, които са останали по кожата. Значително подобрява състоянието при главоболие, стимулира храносмилателните сокове, подпомага отпускането, т.е. релаксацията на мускулите и пак можем така да го обобщим. Това е маслото, което се препоръчва при едно общо напрежение в тялото, а защо не бихме могли да кажем и в съзнанието. Лимона, този прекрасен плод, който винаги от полза. Много често моите приятели така задават въпроси. Добре, сега ти като лекар кажи, кои са трите неща, които трябва винаги да ги имаме вкъщи, за да може, нали, ако нещо се случи, така и да имаме някакви лекарства. И аз казвам, и за лекарствата не знам, но според мен трябва винаги да има три неща във всяка една къща. Трябва да има водка или ракия, т.е. някакъв алкохол, който може да се използва за дезинфектант, когато нещо се наложи. Трябва винаги да има чесън, защото, знаете, той сваля кръвното, той е много добър, когато, примерно, имаме болка в ухото, можете просто да сложите една затоплена скелетка чесън в ухото си. Също така, когато човек тръгне да се разболява, понеже чесън много добре стимулира имунната система. И третото нещо, което трябва винаги да имате вкъщи, са лимоните. Лимоните също стимулират работата на имунната система, проясняват нашето съзнание. Лимона е нещо, което можем да го използваме, когато така се чувстваме, така имаме някаква тежест в стомаха, нещо сме прекалили с храната и така нататък. Лимона може да бъде безкрайно полезен и в домакинството, както повечето от дамите знаят. Можем да го използваме за какво ли не лимона, така или иначе. Много е интересно, че още древните египтяни са използвали лимона. Използвали са го като противоотрова, забележете, и са го давали при хората, които са страдали от коремен тиф. Авицена пък го препоръчва при жълтеница и при болести на сърцето. Както казах, има тонизиращо въздействие върху ума и тялото. Препоръчва се при стрес, при депресия, при умора. Може да понижава високата температура и има така изразен противовирусен, антибактериален, противогъбичен и противопаразитен ефект. Подобрява храносмилането, неутрализира стомашната киселинност, дренира жълчно-чернодробната система, подобрява отделянето на течности от организма, подобрява също така състоянието на вените, регулира кръвното налягане. Тук акцентът е върху регулира кръвното налягане. Това означава, че при хората с ниско кръвно налягане ще го повиши малко, при хората с високо кръвно налягане ще го понижи. Също лимон е много полезен, много ефективен при хора, които често страдат от главоболие, от цветовъртеж. Това е едно от маслата, за които си говорихме, че са фототоксични, т.е. не трябва да се нанася върху кожата директно преди излагане на слънце. Но пък по друга страна лимона е подходящ при пигментирана, мазна и склонна към акне кожа. Нещо, което чисто от емоционална гледна точка е много важно, това е маслото, което трябва да използваме, когато трябва да се адаптираме към нови места и към нови хора. Тоест, когато човек сменя работата, града, в който живее, така, хората, с които общува, това е маслото, което ще бъде от полза. А също така лимона ни подтиква към действие и креативност.
Продължаваме със следващия цитрус. Това е портокала. Портокала се използва много, защото е доказан със своите антиракови, антидепресивни и антиоксидантни свойства. Облегчава симптомите на простуда и грип, разбира се. Поддържа, така помага за поддържане на еластичността на кожата и появата на бръчки, това, което няколко пъти споменах и малко по-рано. Също като лимона, той подобрява кръвообращението и регулира кръвното налягане. Счита се, че стимулира значително работата на лимфната система, на черния дроб, на бъбреците и на пипочния мехур, т.е. може да се използва в борбата с натрупването на токсини и отпадни продукти в организма. Подобрява храносмилането и е много ефективно при хора, които са склонни към запек. Подобрява настроението и намалява чувството за тревожност. Лавандулата или лавандуловото масло е известно като швейцарското носче на етеричните масла. То е особено ефикасно при кожни проблеми. Като започнем от пъпки, акне, стареене, да стигнем до инфектирани рани, лавандуловото масло винаги е изключително полезно, тъй като има наистина много добър противовъзпалителен и регенериращ ефект. Лавандулата има наистина много, много добър антисептичен ефект и векове наред се използва за защита от различни заразни болести, особено по време на епидемии, заради силния му имуностимулиращ ефект. Лавандулата също може да нормализира кръвното налягане, укрепва косата и ускорява растежа на косата. Можем да използваме лавандулата за премахване на пърхота. И чисто от емоционална гледна точка, лавандулата успокоява и тонизира. Ментата има изразено антисептично, спазмолитично, болкоуспокояващо, имуностимулиращо, диуретично и антимикробно действие. Съответно, всички знаем, че когато имаме някакъв проблем с стомаха, въобще с стомашно-чревния тракт, ментата е така най-подходящото растение в тези случаи. Също така, ментата обаче е ефикасна и при респираторни вирусни заболявания, при главоболие, при менструални болки, при зъбобол. Понижава кръвното налягане, защото има много добър съдоразширяващ ефект. Много често ментата се използва при различни такива проблеми вътре в устната кухина. И нещо, което така е характерно за маслото от мента, е, че то стимулира работата на нервната система и подобрява концентрацията. Мащерката е едно също много интересно растение. Маслото от мащерка има имуностимулиращ, тонизиращ, противовъзпалителен, антиастматичен, антисептичен и аналгетичен ефект. Върши много добра работа, когато имаме болки в мускули и в стави. Ефективна е при различни заболявания на венците и на зъбите. Препоръчва се при заболявания на храносмилателния тракт също така. Повишава кръвното налягане, нещо, на което трябва да се обърне внимание, т.е. хората, които по принцип страдат от високо кръвно, особено такива, които не приемат медикаменти по този повод, трябва да много внимателно при тях да се прилага това масло. Може да се използва при различни кожни заболявания, тъй като стимулира заздравяването на кожата. И нещото, което е безкрайно интересно, поне лично за мен, когато така задълбах малко повече в темата с етеричните масла, това беше много интересно за мен да го установя, че мастерката е тази, която стимулира усещането за смелост, увеличава нуждата от активност и това е маслото, което можем да даваме в случаите, в които човек така е твърде срамежлив, твърде плах, твърде неопитен. Някак си веднага си представих една тинейджерка, която така е много притеснителна, много плаха и се страхува да общува. Но всъщност всички знаем, че такива хора има на всяка една възраст, така че те биха могли да използват маслото от мастерка, за да преодолеят своята срамежливост. Кедъра така е маслото, което е с много, много интересен земен аромат.
Кедър е маслото, което когато подуши човек този аромат, веднага се чувства така насигурно. Той се чувства все едно си в къщи. Това е маслото, което има изразено антисептично, спазмолитично и кръвоспиращо действие и изключително подходящо при умствена умора, когато така човек е загубил усещането си за баланс, когато са му се събрали страшно много неща, заради които се е притеснявал в един или в друг момент. Съответно, тъй като цяло ни дава едно усещане за спокойствие, това е маслото, което понижава кръвното налягане, което подобрява дишането и намалява усещането за болки в мускулите и в стариите. Многократно повторих, че етеричните масла не трябва да бъдат използвани в неразредено състояние. Когато искаме да прилагаме етеричните масла върху кожата, трябва да бъдат разредени с някакво базово масло. Това е най-правилният вариант. Какво представляват базовите масла? Това са често използвани масла, които са с богат мастно-киселинен състав и всъщност са подходящи за всеки тип кожа. Те се извличат обикновено чрез пресоване на най-наситените на масло части на растенията. Това са обикновено ядките и семената. Като базовите масла се делят на твърди и течни. Тези, които съдържат основно наситени мазнини, са в твърдо състояние, каквито са, например, кокосовото и какаовото масло, докато богатите на ненаситени мазнини са течни, т.е. те са в течна форма, такива са аргановото, бадемовото, шипковото масло, зехтина и редица други. Ефектът на базовите масла не е толкова дълбок, не е толкова целенасочен, концентриран, както е при етеричните масла. Затова те са подходящи за подхранване на кожата и съответно са много подходящи за разредители на етеричните масла. Структурата на базовите масла е много близка до тази на масната тъкан на човека и затова и те проникват изключително лесно през кожата. Както и етеричните масла, за които се разбрахме, че трябва задължително да се съхраняват в шишенцата с плотно затворени капачки, така и базовите масла изключително лесно се окисляват, т.е. те гранясват с времето и когато се приготвят различни такива композиции за козметични цели, се добавя, допълнително се добавя витамин Е, който е един естествен консервант. Базовите масла могат да се използват както самостоятелно за поддържане на кожата, но също така могат да се използват и за разреждане на етеричните масла. И поради натуралния си произход, базовите масла са наистина отлично средство, за да се подхранва и възстановява естествената красота на кожата. И така, в заключение, ароматерапията е един от възраждащите се методи за подобряване на качеството на живот. Големият плюс на употребата на етеричните масла е техният напълно натурален произход и практическата липса на някакви странични ефекти. Тук подчертавам при правилна употреба. Тоест, наистина, за да гарантираме така максимално добър ефект, трябва да знаем, че сме и приложили съответното масло правилно. Истинските етерични масла са още един от начините за подобряване на благосъстоянието на съвременния човек. И мисля, че с това приключвам аз. Давам думата вече на Искрена, за да продължи от тук нататък. Изключително много благодарим, доктор Зара Лиева, за чудесно поднесената информация, много ценна, много богата, много интересна. Надявам се, е била такава за всички участници. Много ни беше приятно, наистина. На мен също. И до нови срещи, казвам аз. И хубаво Разбира вечер от мен. Всичко хубаво и на вас от нас. Мерси. А ние продължаваме вебинара с частта, посветена на нашата нова марка LR Soul of Nature. Само за секунда да споделя сега моя екран.
Вече сме готови. И така, както вече всички знаете, имаме нова марка Eller Soul of Nature, която е базирана на 100% натурално чисти етерични масла, на идеята за ароматерапията и арома уелнеса, като начин, по който да въздействаме на благосъстоянието си. Винаги в продуктите, които разработваме и ви предлагаме, сме водени от мотото повече качество за вашия живот. Вярваме силно в това мото, затова и продуктите, които Eller разработва, съчетават силата на природата, т.е. натурален произход, натурални съставки, с най-новите постижения на науката, така че взимайки тези съставки, ние да ги предложим по най-оптималния начин, за да осигурим едни цялостни решения за благосъстоянието, както за вътрешна и външна грижа. С серията Eller Soul of Nature ние стъпваме в един нов пазар, един изцяло нов сегмент, въздействие върху благосъстоянието посредством етерични масла, така че можем да кажем, че ние отваряме една нова глава от историята на успеха на нашата компания с тази марка. Eller Soul of Nature е, както името подсказва, не случайно избрано, е подарък от душата на природата. Това е душата на растенията. Тези високо концентрирани растителни екстракти, етеричните масла, са най-ценните вещества на растенията. Както доктор Заралиева разказа, вещества с много сложен състав, който няма как да бъде пресъздаден от хората. Единственото, което ние бихме могли да направим и е добре да направим, е да ги вземем, да ги извлечем от природата и да ги използваме по максимално добър начин, така че това да допринесе за нашия, за това да се чувстваме по-добре за нашето благосъстояние. Етеричните масла ни дават възможност да въздействаме на емоциите си, на спомените си дори, защото предизвикват наистина веднага силни чувства и емоции в нас, а това повлиява, разбира се, веднага на настроението ни. Но освен това, в дългосрочен план, те ни позволяват при продължителна употреба, по този начин, повлиявайки на емоциите и настроението си, всъщност да повлияем и на благосъстоянието си и да се чувстваме по-добре ден след ден. И най-хубавото е, че всичко това се случва по изключително натурален начин, т.е. това са вещества, които са с натурален произход, и освен това, механизмът им на действие е изцяло натурален. Както доктор Заралиева разказа, те ароматните молекули, вдишани през носа, достигат до определени зони в мозъка и ги активират и така въздействат на нашите емоции. И друга сериозна причина за това да изберем точно да стъпим точно този пазар на етеричните масла е техния огромен потенциал. Защото използването на етерични масла не е някакъв модерен тренд, с който е тук за кратко и ще отшуми. Ароматерапията има вековни традиции, те първа се заражда, те първа интересът към нея се увеличава и ще остане траен, така че това е един голям пазар, растящ, непрекъснато развиващ се пазар, който предлага много добри перспективи за развитие, нещо, което се струва ние да използваме и за нашия Eller бизнес. Да преминем сега по-отделно към продуктите, за кратко да разкажем за тяхното действие, какво представляват и как да ги използваме. Сърцето на марката Soul of Nature
са етеричните масла. 100% натурално чисти етерични масла. Имаме една палитра от 8 основни етерични масла. Това са маслата от портокал, лимон, мента, бергамот, евкалипт, лавандула, мащерка и кедър. Като всяко от тези масла има определено индивидуално благотворно действие върху нашите емоции и върху нашето настроение. Това, което гарантираме, е техния натурален произход, както и че при тяхното производство сме спазени най-високите стандарти за контрол на качеството, нещо, което следим при всички наши продукти. И също така, нещо, което си струва да споменем, самите етерични масла са в стъклени шишенца, като до 55% от състава на стъклото е от рециклирано стъкло. По този начин, това е един начин, по който ние се грижим за околната среда. Откъде идват етеричните масла? Soul of Nature. Те идват от различни части на света, като сме избрали оптималните места за това в различни региони по целия свят. Основно източниците, които сме подбрали, са семейни фирми и кооперативи, които могат да гарантират качеството, чистотата на етеричните масла, с които имаме еднакви ценности. Това, което също мога да кажа, е за начините, по които са произведени етеричните масла. Имаме два типа. Доктор Зара Лива ви спомена, че има различни типове, по които се извличат етеричните масла. Етеричните масла на ЕЛАР са извлечени основно по два типа на дестилация. Имаме парна дестилация. По-голямата част от маслата са извлечени по този начин. При този метод растителният материал се облива с гореща вода, с гореща пара, т.е. имаме термична обработка. И при загряването се отделя пара, маслена пара, която е богата на етерични масла. Тя минава през охлаждаща система, втечнява се. И както знаем, маслата са по-леки от водата. Те се отделят на повърхността, лесно да се съберат и да се бутилират след това. Другия метод е студеното пресоване, който се прилага при цитрусовите масла. Това са маслата от лимон, портокал и бергамот. При него имаме механично пресоване на корите на тези плодове, при което се отделя съответното етерично масло. Сега ще разгледаме по-отделно всяко едно от маслата. Доктор Зара Лиева вече разказа в детайли за това как можем да ги използваме, подробности за техния начин на действие. Съвсем накратко ще кажем за всяко едно по-отделно. Имам маслото от портокал, което идва от Аржентина. То е с свеж, плодов, сладък, топъл аромат, изключително ободряващо, разведряващо, стимулиращо доброто настроение действа. Следващото масло е маслото от лимон, което също идва от Аржентина. То също е с цитрусов плодов аромат, освежаващ, леко по-остър в сравнение с аромата на портокала. Той има силно освежаващо, тонизиращо, активиращо действие, помага ни да се фокусираме, стимулира фокуса и концентрацията ни. Следващото масло е маслото от бергамот, което идва от Италия, с цитрусов, свеж аромат. Това, което е характерно за него, че то действа малко по-различен начин в сравнение с другите цитрусови масла. То също действа освежаващо и тонизиращо, но същевременно и отпускащо и успокояващо. Следващото масло е маслото от мента, което идва от Индия, с свеж, ясен, билков аромат, много добре познат на всички ни. Действа много активиращо, много освежаващо и помага да проясним сетивата и ума си. Маслото от евкалипт, което е произведено в Португалия, с много характерен, витализиращ, активизиращ аромат, също ни помага да възстановим и да засилим фокуса и концентрацията си. Маслото от лавандула,
може би най-често срещаното, най-популярното етерично масло. То е произведено в България от местен кооператив, като, както знаем, България е топ страна за производство на етерично масло от лавандула в световен мащаб. Маслото от лавандула е с много приятен, флорален, свеж аромат. То действа изключително благотворно, много отпускащо, много балансиращо, много успокояващо, много е подходящо вечер, защото подпомага добрия сън. Маслото от мащерка, което идва от Испания и е с силен билков аромат, то ни помага да се активизираме, да засилим фокуса и концентрацията си, действа изключително стимулиращо на организма. И накрая маслото от кедър, което идва от Марокко. Той има съвсем логично дървесен, топъл балсамов аромат, тъй като се извлича от дървесината на кедровите дървета. Ароматът му е много благотворен, действа балансиращо, възстановяващо, успокояващо, заземяващо, така кара ни да се чувстваме сигурни. И тъй като доктор Даралива няколко пъти изрично каза колко е важно да помним, че етеричните масла никога не се нанасят върху кожата, неразредени. Колко е важно винаги да бъдат разредени в базово масло. Имаме подходящото базово масло, за да се използва за разреждане на нашите етерични масла. Това е подхранващото масло 2 в 1, подходящо както за грижи за кожата, така и за масажи. То може да се ползва, разбира се, самостоятелно, но с прибавянето на желаните етерични масла не само създаваме аромата, който на нас ни харесва, но също така може да се възползваме от благотворния им ефект върху сетивата си. Подхранващото базово масло съдържа бадемово масло, масло от дружба и маслен екстракт от алоэ вера. Всички тези етерични масла, 8 етерични масла, всяко от тях има свой индивидуален аромат, индивидуално действие и те ни позволяват да избираме това, което на нас ни подхожда, това, което на нас ни харесва. Също така позволяват ни да ги комбинираме помежду си, така че да постигнем желания ефект. Как да използваме етеричните масла? Доктор Зара Лива подробно разказа за различните методи, по които да използваме етеричните масла. Това, което основно можем да кажем за етеричните масла на Елат, е, че могат да бъдат използвани чрез аромалампа или дифузер за ароматизиране на дома. Като е достатъчно да капнете 3-4-5 капки от етеричното масло в аромалампа или дифузер, които след това, в зависимост от технологията, аромалампата загрява и изпарява водата с етеричното масло, а дифузера посредством ултразвукова технология разпрашава частиците, т.е. като фина мъгла насища въздуха. Така че това е един от вариантите, да използваме етеричните масла с арома лампа или дифузер за дома, за да усещаме благотворното им въздействие върху сетивата си. И другия вариант е да ги използваме като грижа за кожата или за масаж. Както казахме, отново повтаряме, разреждаме винаги маслата с базово масло, като маслото на Елар, базовото масло е с количество от 100 мл, така че в такова количество базово масло е добре да добавите около 50 капки етерични масла. Можете да добавите само един вид етерично масло, можете да комбинирате няколко вида. При смесването на ароматите, това какви аромати ще изберете, за да смесите било то за ароматизиране на дома или за ароматизиране на базовото масло, е важно първо да следвате собствения си усет. Има някои правила за това, кои масла се комбинират, кои аромати се комбинират с кои други аромати, така че да се постигне хармоничен ефект. Но въпреки всичко, важно е да следвате собствения си усет, защото
възприятието за ароматите е много индивидуално и много субективно и освен това се променя във времето, защото нещо, което на мен ми е приятно да усещам сега, днес, на следващия ден може дори да не ми хареса или пък нещо, което е приятно за мен, може да не хареса на някой друг. Така че ви съветвам да комбинирате различни варианти, да не прекалявате, нали, не идеята да смесим 5-6 масла, да пробвате с 2, с 3, това, което на вас ви хареса, постепенно вашия усет, вашия нюх ще ви води така, че да комбинирате маслата оптимално, за да извлечете ползи за настроението и благосъстоянието си. Казах, че има някои принципи при смесването на маслата. Обикновено те са свързани с това, че ние знаем ароматите, различните аромати се поделят в три категории, т.е. имаме различни нотки. Имаме върхови нотки, сърцеви нотки и базови нотки. Като върховите нотки, това са ароматите, които са много леки, летливи, т.е. бързо се усещат, но след това бързо се разсейват във въздуха. Такива аромати са ароматите на лимон, портокал, бергамот, евкалипт и мента. Сърцевите нотки, това са ароматите, които се развиват малко по-бавно и са по-силни в сравнение с върховите нотки. Такива са ароматите на лавандула и мащерка. И най-дълго се разгръща базовата нотка, която и се задържа най-дълго. И от нашите етерични масла такава базова нотка е кедъра. Тук бих искала да ви представя няколко комбинации от етерични масла с базово масло, които вие бихте могли да изпробвате вкъщи много лесно, така че да си създадете собствени маслени блендове, с които да се чувствате добре. Първия вариант е едно енергизиращо масло, което, разбира се, може да се ползва и за масажи, и за грижа за кожата, при което към опаковката от 100 мл на подхранващото масло добавяме 10 капки етерично масло от лимон и 40 капки етерично масло от портокал. Това е една изключително енергизираща комбинация. Другия вариант е към базовото масло да добавим 8 капки масло от мента, 2 капки масло от мащерка и 40 капки масло от евкалипт. Това е една така зареждаща с нови сили, да кажем, комбинация. Една комбинация, която ни помага да свалим напрежението, да се заредим с нова енергия. Една друга комбинация, при която имаме базовото масло и добавяме 20 капки масло от бергамот и 30 капки масло от лавандула. Тази комбинация действа изключително благотворно и ни помага да възстановим, да засилим баланса и хармонията си. И още една комбинация, която е много подходяща, релаксираща комбинация, ни помага да се отпуснем. Това е рецептата, при която имаме базово масло 100 мл, добавяме 2 капки от масло от кедър, 12 капки масло от бергамот и 36 капки масло от лавандула. Това са примерни рецепти, които бихте могли да използвате, да изпълните вкъщи и да се насладите на ефекта им върху сетивата и върху тялото. Разбира се, можете да експериментирате сами. Съвета ми наистина е не смесвайте всичко наведнъж. Опитайте по-малко, опитайте различни варианти и открийте това, което на вас ви харесва. И още няколко насоки за това как да комбинирате маслата. Кое е масло, с кое би могло да се комбинира? Като тук става въпрос не само при грижата за кожата, става въпрос и за използване на маслата в аромалампа или дифузер. Например, маслото от портокал се съчетава много добре с всички останали етерични масла от колекцията Soul of Nature. Маслото от лимон се съчетава много добре с маслото от портокал, с маслото от лавандула, с маслото от мащерка. Маслото от бергамот се съчетава чудесно с другите цитрусови масла, също така с лавандулата или кедъра. Маслото от мента е чудесно в съчетание с маслата от лавандула и евкалипт. От друга страна, евкалипта може да съчетаете с мента, с мащерка, с лимон и лавандула и се получават
много енергизиращи съчетания. Лавандулата се съчетава прекрасно с бергамота. Всъщност може да се съчетае с почти всички други масла, защото има такъв балансиращ аромат, така че може да смесите с почти всичко. Мастърката, която е така с доста силен аромат, активизиращ, е добре да съчетавате, например, с бергамот, с лимон, с мента, с евкалипт. И оптимално съчетание за маслото с кедър би било с бергамот и лавандула. И пак повтарям, опитайте сами, снабдете се с маслата и експериментирайте, така че да откриете верните за вас комбинации в съответния момент. Тук бих искала да ви спомена за комплекта с 8 етерични масла плюс подхранващото масло, който е един чудесен начин да стартирате вашата ароматерапия, да се запознаете с маслата, с тяхното действие и също и страхотен начин да представяте маслата на вашите клиенти. Към тях не пропускайте да се снабдите и с стикери етикети, така че да означавате различните маслени блендове, които си съчетавате, за да не забравите в кое шишенце какви масла сте смесили и да са ви винаги удобно под ръка. Приключихме с първата стъпка от Aroma Wellness, част от серията Soul of Nature. Етеричните масла, единичните етерични масла и тяхното използване с арома лампа или с дифузер и съответно като грижа за кожата и за масажи е първата стъпка от Aroma Wellness. Но целта на Soul of Nature е да ви предложи решения, така че да имате една оптимална възможност да ползвате етеричните масла в ежедневието си и по други начини, и по други форми, и да се възползвате по-пълно от тяхното действие. Така че за целта създадохме 4-те серии, които помагат за това да изградим, да усилим определени настроения, подхранват добрите настроения и ни помагат да пропадим лошите. Това са сериите Relax Soul, Hopeful Soul, Strong Soul и Cheerful Soul. И те ви помагат да си създадете един ежедневен ритуал, арома ритуал за грижа за кожата и за благосъстоянието. Отново имаме 100% натурално чисти етерични масла. Имаме тук обаче и продукти за грижа, които са изключително висок процент на натуралните съставки. Говорим за над 95% натурални съставки в продуктите за грижа. Отново тук с грижа за природата имаме бутилки и бурканчета, които са направени от рециклирана пластмаса. И отново шишенцата на маслените блендове са направени от 55% рециклирано стъкло, тъй като логично при условие, че толкова много блага черпим от природата, е добре да направим нещо така, че се погрижим за нея от екологична гледна точка. И разбира се, отново, спазваме най-високи стандарти за контрол на качеството при разработването и при производството на продуктите, за да ви предложим наистина най-доброто за грижа за благосъстоянието. 4-те серии Relax Soul, която ви дава истинско отпускане и успокояване тялото и ума, Hopeful Soul, която ви помага да си възвърнете баланса и хармонията и да се заредите с ново вдъхновение и надежда. Strong Soul, която ви зарежда с нова енергия, с жизненост и бодрост. Cheerful Soul, която е източник на положителна енергия и добро настроение. Да разгледаме малко по-подробно всяка една от сериите. Relax Soul, която включва 5 продукта и е на базата на комбинацията от етерични масла от бергамот, лавандула, нероли и сандалово дърво. Тоест, това е една комбинация, която действа изключително отпускащо и успокояващо на организма. Особено подходяща е за използване вечер, тъй като подпомага и за това да имаме след това добър възстановителен сън.
помага ни да се отпуснем, да оставим зад гърба напредното ежедневие и да се насладим на една истинска почивка. Серията включва ароматен бленд, който да използваме в арома лампа или дифузер. Може да капнете няколко капки, 2-3 капки в водата на дифузер или арома лампа. И след това аромата, който ще усетите, който ще се разгърне постепенно, ще ви помогне наистина да си починете, да си починат сетивата ви, ума и тялото ви. Следващия продукт е рол-он на сетерични масла, който е един много практичен начин за това да носите етеричните масла, етеричните масла и аромата на релакс сол винаги със себе си, така че винаги, когато имате нужда от незабавно отпускащ ефект, да се възползвате. Много лесно използването му, просто разтърквате 1-2 пъти върху кожата на китките или на врата и е достатъчно, за да усетите веднага ефекта му. Има лек загряващ ефект, който стимулира кожата, рецепторите на кожата и действа отпускащо на тялото. Следващия продукт е спрея за възглавници, завивки и стаи, изключително, с изключително благотворен аромат, много подходящ, когато преди лягане го пръскате в спалнята си, така че да си осигурите една спокойна атмосфера и оазис, в който да си починете. Много е подходящ и при пътуване, така че се насладите на една спокойна атмосфера, дори да не сте си вкъщи, да не се чувствате толкова удобно. Последните два продукта, това са душ гел и бутер крем за тяло, които освен, че се грижат за кожата, имат отпускащ аромат, който ви помага отново да си починете и да се възстановите. И разбира се, петте продукта се предлагат в комплект с на цена, с която спестявате. Серията Relaxol може да се комбинира с продукти на Елар, които ние вече добре познаваме и ползваме, тъй като нейното пряко въздействие, успокояване, отпускане, подпомагане на съня е отлично решение да комбинираме с продукти, които имат такова действие, като например Mindmaster, който съдейства за това да се спиваме по-лесно и да спим по-спокойно през нощта, или пък с нощната маска Sideguard, която се грижи за кожата ни през нощта. Следващата серия е серията Hopeful Soul, която включва 4 продукта и е изградена на база на комбинацията от етерични масла от бергамот, роза, римска лайка и сандалово дърво. Това е една изключително балансираща комбинация от етерични масла, която помага да се възстанови равновесието, баланса на ума, на душата, на тялото, на сетивата, така че отново да почувстваме вдъхновение, отново да почувстваме надежда. Серията включва отново ароматен бленд, който да използвате в арома лампа или дифузер. Чудесно, разбира се, може да го ползвате в дома си, но е чудесно решение да се ползва и в работна атмосфера, за да създаде така хармония и вдъхновение на работното място. Другия продукт е рола на сетерични масла, който ви дава възможност отново да се заредите с вдъхновение и с хармония, където да се намирате бързо и лесно. Отново просто се нанася върху 1-2 пъти върху китката или върху кожата на врата и веднага можете да усетите ефекта на етеричните масла. И двата продукта за грижа за кожата, душ гел и бутер крем за тяло, които са отлична комбинация за ежедневна грижа, подхранваща кожата и същевременно даваща един балансиращ аромат за сетивата. Отново и четирите продукта имате възможност да закупите в комплект. С кои продукти е добре да комбинираме или кои продукти можем да предложим на наши клиенти заедно с серията Hopeful Soul. Това са продукти от асортимента на Елар, които съдействат за постигане на вътрешен баланс. Това са продуктите ProBalance и Reishi Plus.
Третата серия е серията Strong Soul, която ни помага да се да възстановим енергията си, увереността си, активизирани, укрепвани. Тя е разработена на базата на композицията от етерични масла от мента, евкалип, мащерка и кедър и включва 4 продукта. Имаме крем за тяло и душ гел, които са особено подходящи за грижа за кожата сутрин, тъй като има така доста енергизиращ аромат, зареждаща с енергия и е са чудесен начин да започнем по този начин деня си силно и уверено. А след това през деня можем да използваме ароматния бленд в арома лампа или дифузер, така че да създаваме, да поддържаме такава витализираща и укрепваща атмосфера около себе си през целия ден. И разбира се, винаги когато имаме нужда, можем да носим със себе си практичния рол-он с етерични масла, който има незабавно действие. Характерното при този рол-он е, че има hot-cold комплекс, който веднага действа на рецепторите на кожата и действа отпускащо, помага да се намали напрежението и същевременно енергиен комплекс, който въздейства на сетивата и освежава и витализира сетивата. И отново 4-те комплекта бихте могли да закупите в промоционален комплект. Кои продукти бихме могли да съчетаем добре, кои продукти от настоящия ни асортимент можем да съчетаем добре с серията Strong Soul? Това са, да кажем, продукти, които помагат за това да подкрепим организма си, особено в настоящия сезон. Продукти, които ни помагат да засилим имунната си система и ни енергизират отвътре. Това са, например, гела за пиенен имун, плюс продуктите цистосинканус, както и продуктите колострум. И четвъртата, последна серия за настроение, това е Cheerful Soul, която включва 5 продукта. Тя е на базата на комбинацията от етерични масла от лимон, портокал, роза и кедър. Като тяхното действие е изключително разведряващо и повдигащо настроението и ни помага така да се заредим с добро настроение, с оптимистична гледна точка, така че да се радваме на щастливите моменти в живота, да сме по-лъчезарни. Серията включва отново ароматен бленд за използване в арома лампа или дифузер, който създава изключително благотворна атмосфера на добро настроение в дома ни. Спрея за стаи, който също допринася за това да създадем благотворна жизнерадостна атмосфера в дома си и е удобен да ползваме, когато нямаме на разположение дифузер или просто когато много бързо искаме да усетим аромат на Cheerful Soul, тъй като използвайки арома лампа или дифузер, се изисква определено време аромата да се развие и да насити помещението. И двата продукта за грижа, тук са сорбет за тяло и душ гел. Отново душ гела помага за ободряване на сетивата, освен грижата за кожата, която осигурява. И лекото сорбет за тяло действа много освежаващо на кожата и същевременно и на сетивата. И рол-он от етерични масла, който ви помага да носите доброто настроение винаги със себе си, така че се зареждате винаги, когато имате нужда, винаги, когато се почувствате по-отпаднали или унили през деня. Отново с незабавен ефект, който може да се усети. И всъщност рол-оните са отличен начин, по който да предлагате продуктите на вашите клиенти, защото могат веднага да усетят техния ефект. Нещо, което доктор Зара Лиева спомена като критерии за качество на това колко качествени, колко чисти са маслата, е това те да имат незабавен ефект върху нас. Отново можете да купите и 5 продукта от серията в комплект. С кои други продукти от асортимента на ЕЛАР може да съчетаете? Продуктите Cheerful Soul бихте могли да комбинирате и да предложите на вашите клиенти. Това са продуктите, които ни помагат да се заредим с енергия.
като продуктите Mindmaster, Mindmaster Extreme или Cell Essence Energy. Ако желаете да закупите ароматните блендове и рол-оните от 4-те серии, има много добър начин да го направите чрез комплекта 4 Moods. Отличен начин не само да спастите, но и да имате най-доброто от 4-те серии, и това е отличен начин, който да представите продуктите на вашите клиенти, на вашите продуктови презентации. Това са нашите 4 серии. Отново бих искала да припомня начините, по които можем да ползваме етеричните масла и продуктите от серията Soul of Nature. Единия вариант е като грижа за кожата и за масажи, като за тази цел използваме единичните етерични масла, разредени в подхранващото масло. За тази цел може да ползваме и ролоните, кремовете за тяло и душ геловете, които са от 4-те арома серии. И другият начин е за ароматизиране на помещения, като за целта използваме арома лампа или арома дифузер и съответно единичните етерични масла или блендовете с етерични масла, както и двата спрея за стаи. Нещо, което бих искала да спомена тук, е, че продуктите, етеричните масла на LR са предназначени за външна употреба. Не са предназначени за вътрешна консумация. Моля да го имате предвид. Това е, което искахме да ви разкажем днес за света на Soul of Nature. Моето пожелание към вас е да се потопите в този свят на ароматите, да ги опознаете, да се научите да работите с тях, да ги използвате за благосъстоянието си, за доброто си настроение всеки ден, да се научите по какъв начин да ги предлагате на хората около вас, така че да им помогнете и те да се чувстват по-добре всеки ден и в крайна сметка да използвате потенциала им за вашия бизнес.